В община Павликени почти всеки дом е свързан с професионалната гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски. За някои дипломирането тук е семейна традиция, защото обучението е символ на качество, приложимост на знанията и висока оценка от работодателите. В професионалната гимназия се обучават повече от 300 ученици. Сградата, в която учат, е напълно модернизирана. Изграден е STEM център, обновени и компютъризирани са всички кабинети и работилници, осъвременен е учебният инвентар. За всички ученици, във всички специалности, е осигурено безплатно работно облекло, безплатно общежитие и столово хранене. За пътуващите от селата има безплатен транспорт. Всяка от 4-те специалности, в която училището осъществява прием, е създадена и се развива с помощта на местния бизнес. Най-старата от тях е открита преди повече от 60 години. Механизация на селското стопанство и днес е най-желаната и се радва на подкрепата на местните земеделски кооперации. Наученото в часовете, учениците прилагат на практика в училищната работилница и в собствените земи на училището. Безупречната подготовка осигурява на завършилите бърза трудова реализация или успешен прием в университет. Специалност полиграфия е създадена по идея и с помощта на Унипак АД. Подготовката на учениците се осъществява от университетски преподаватели. Практическото им обучение е в цеховете на предприятието и в училищната работилница. Повече от половината от завършилите работят по специалността си или са избрали да продължат образованието си в висши училища в същото професионално направление. В последните години недостигът на кадри в металообработването и машиностроенето наложи откриването на нова специалност – машини и системи с цифрово програмно управление. Отново по идея на Унипак АД и с подкрепата на местните фирми Метарем ЕАД и Балкан Кар Заря АД, които осигуряват база за практика и учители от реалното производство. За нуждите на специалността е оборудвана работилница в училището с цифрово управляеми фреза и струк и помощна техника. Това дава възможност на завършилите да започнат високоплатена работа веднага след като напуснат училищната скамейка. Специалност бизнес администрация също е насочена към задоволяване нуждите на трудовия пазар в общината и региона. И тук наученето на теория в специализираните кабинети и училищните фирми намира практически израз с помощта на местния бизнес и администрация. Учениците прилагат придобитите знания в офисите на фирми, в кметства и читалища. Добрата теоретична и практическа подготовка ги прави желани служители на всеки бизнес в региона и страната. За да гарантира успеха на всеки ученик от всяка специалност, да обезпечи неговата конкурентоспособност на европейския трудов пазар, професионалната гимназия всяка година изпраща ученици на двуседмична практика в държави членки на Европейския съюз по програма Еразъм Плюс.
Създадено преди повече от един век, училището е пример за развитие на професионалното образование, на сътрудничество с местен бизнес и общественост. През годините, възпитаниците му неизменно допринасят за модернизацията на националната икономика, управлението на страната и развитието на частната инициатива. Устояло проверката на времето, днес училището уверено отброява новите си 100 години история. И макар бъдещето да носи неизвестност, едно е сигурно – професионално образование ще има. За да отговори на нуждите на своите ученици, професионалната гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски залага на постоянното развитие. С дуална форма на обучение, която позволява учениците да работят още преди дипломирането си и така гарантира добре подготвени кадри за икономиката на страната. С учители, които непрестанно подобряват квалификацията си и съчетават в работата си добрите образователни практики с педагогически иновации, които насърчават своите възпитаници непрекъснато да се развиват. С ръководен екип, който последователно работи за изграждането на сигурна и модерна образователна среда, осигурявайки условия за личностно и професионално развитие на всеки ученик и учител. С добро партньорство с община, местен бизнес и активна подкрепа на общността чрез училищното настоятелство. Със строителството и оборудването на Център за високи образователни постижения. С изграждането на нови спортни площадки и ремонт на училищното общежитие. И още, и още. С едната цел да отговори на изискванията на времето и да осигури най-доброто за тези, на които принадлежи утрешният ден.